Глеждаме четвъртфиналите на Национална баскетболна лига, като ще видим първия кръг. Ще разгледаме 4 мача днес, като набързо ги прегледаме. Първият от които беше Балкан срещу Миньор. 87-85, виждате доста близък резултат. Труден матч за Балкан, при който Миньор стеляха страхотни тройки, които състезатели Коди Шварц и Лъчезар Тошков имат по 4 тройки, като Коди има 20 точки, а пък Лъчезар се отличава с 14. Той също има и 8 борби, 5 асистенции. Другото любопитно нещо е състезателят с номер 15 Васил Попов, който вкара 6 тройки за 21 точки, от които имаше удар от центъра. Сега ще ви покажа. Ето тази точка е удара от центъра на състезател с номер 15, който беше за края на третата част. Що се отнася до отбора на Балкан, какво при тях е любопитно? Състезател с номер 4 Джейрас Хамилтън с 22 точки, като титуляр и Къртис Джонс 13, Илян Пищиков с 12 и добър мач на Константин Тошков с 16 точки, коефициент 22, Николай Грозев с добро включване 18 точки, 8 борби, 2 асистенции, допринесаха за победата на Балкан в зала Арена Ботевград. Виждате 87-85. Преминаваме към следващия сблъсък, а именно Черно море тича Бероя Стара Загора, сблъсък, който не успя да бъде решен в редовното време, трябваше да се изиграят продължения. Мач, в който стрелбата на двата отбора доста спореше и стреляха около 20% и отбора на Черно море и на Зарали също. Около 20%. Сега е време за някои любопитни подробности. Антони Локър с добър матч, 21 точки, 8 борби, 2 асистенти, макар и не много ефективен, 3 от 12 за 3 точки. Кени Дай с 17 точки, 4 борби, 6 асистенции. Ивайло Тонев с 10 точки, но 0 от 8 за 3 точки стрелба. Добър матч на Брет Рид, 14 точки, 10 борби, 3 асистенции, коефициент 26. Кръстомир Михов, добро включване от пейката, 12 точки за него. И Венцислав Петков, който беше санкциониран с 2 технически и не игра много време, но пак успя да стигне до 11 точки. За отбора на Черно море Иван Спиров вече играеше като титуляр с 10 точки, страхотен матч на Шон Смит, 19 точки, 15 борби, 5 асистенции, коефициент от 31, страхотно изпълнение просто. Николай Стоянов, истински капитански матч с 17 точки. 4 борби, 3 асистенции, коефициент 18. И Майкълен Скот, 23 точки, 5 борби, 5 асистенции, коефициент от 21. Джон Флорвиус също с 17 точки, 7 борби, добро включване за не чак толкова много минути, 23 коефициент за Флорвиус. Виждате 100 на 96 категорично в продължението Черно море взимат срещата. Сега продължаваме към третия сблъсък. И той е най-малко интересен, може би, от всичките, но и той е бил доста интересен. Единственият, който аз не успях да проследя на живо, е сблъсъка между рилски спортисти Левски. Победа с 9 от отбора на Самоковци. Виждате, четвъртата част е изравнена. Близки са тук. До полувремето доста са били близки. Просто третата част се оказва доста ключова. Но някои по-любопитни подробности за матча. Сега, за отбора на загубилите от Левски, Борислав Младенов с добро включване пак, но не е нещо съвсем млао, 17 точки, коефициент 19. Добър матч на Лъчезар Димитров, 10 точки, като влиза от пейката.
И Златин Георгиев се представя добре с 12 точки, 5 борби, 3 асистенции. Що се отнася за отбора на Самоковци, Алан Арнет 13 точки, 5 борби, 1 асистенция, коефициент 14. Преминаваме към Алекс Симеонов, който се завърна от контузията и вкара 10 точки с 5 борби, 14 е неговия коефициент. Много добър Александър Янев, който влезе титуляр, 20 точки, коефициент от 21, очудващо включване, поне за мен. И Мирослав Васов от пейката с 10 точки. И най-добрият, поред мен, играч от рилски спортист Юрий Планинич с дабъл от 17 точки, 10 борби, 4 асистенции, коефициент 27. Страхотен мач за центъра на Самоковци. И за да завършим нашия епизод, преминаваме към изненадата в този кръг. Победата на Академик Бултекс в Плевен, което просто за мен беше доста голяма изненада, предвид колко трудно се играят мачовете в зала Балкан Строй. Един мач, който Игор Кесър получи наградата си за MVP на редовния сезон. Той не се справи много добре, само с 10 точки. Само с 10 точки. Коефициент 9 с 7 борби, не много ефективен, 2 от 8 стрелба за него. Иначе страхотен мач на Кристиан Килинг за Спартак, 19 точки, 7 борби, коефициент 28, но просто 1 от 7 за 3 при него. Тройката му била доста неточна. Деклан Брейси с 18 точки, коефициент 10, не е много ефективен, въпреки добрите точки. Милен Захариев от пейката със страхотно включване направи нещо като 10 точки подред. Общо за матча има 14, коефициент 12. И това ще са по-добрите изпълнения от Спартак. Да приключим с отбора на Академик Пловдив с Машан Върбица, 17 точки, 7 борби, 7 асистенции, коефициент от 23. Добро включване на Николай Михайлов, 16 точки, 8 борби, коефициент 19. Както и на капитана Васил Бачев с 14 точки, коефициент обаче само от 7. Но козът на пловдивчани беше Николай Титков с неговите 6 тройки и просто виждате, на него ще дам персонално тук 6 тройки за Николай Титков, 29 точки, 6 от 10 за 3 и коефициент от 26. Това беше епизода на Lob City Show. Първата част, първи кръг на четвъртфиналите от Сезам на Бала. Пожелавам ви приятен ден. Ще се чуем.